Извинявам се за лошия звук, стана много спонтанно и нямах микрофони. Здравейте, хора! В днешното видео ще отидем на ресторант в Хепи да направим една вечеря. Това е моята братовчетка Александра. Тя е от Полша и тук там нещо не разбира и затова си имаме и преводач зад камера. И да, ето, и сега ще влизаме в колата да потегляме нататък. Ето, пристигнахме пред Хепито. Сега баба и дядо до Волмакса, ние отиваме да запазим място. Да, и тук сме, сега влизаме да намерим маса. Да, така е. Това аз избрах брекан с бургер. Аз избирах се суши, да, и нигири. И аз също сурова риба с шимето. И сега като дойде от сервитьора, поръчваме и ще се види направо като глупица. Ето го и менюто и ние си избрахме това. Понапред. Тия двете най-интересно изглеждат. Ай, на вас да ви е интересно все това. И двете за плене за нас. И това е. Сега казваме на сервитьорите и почваме да ядем. И пиенето дойде. Имаш сладоледно коктейла. Аз имах Коктейла. памук отгоре. Ами се разтопи. Да. Това първо беше някакъв такъв цвят, обаче сипа някакъв захарен нещо такова и стана лилаво. Да. Затова е магичен чай. И моята много хубаво, да, много 80, много се усеща ментото. И балончетата за губа и тия бъбалите. А моето е много сладко, само на мен е 5 на 10. Не е много хубаво. A few moments later. Дойде и сушито и рибата за 2 дена, но са бълнува. Скречка ли е видите? Скречка. Соса. Това сме. Добре. И сега ще пробва също. Това е една рибка. Ще се пробваме също. Направо един пъти, като прикам също. Те лоши са скречките. И аз мога, ама... И ще пробвам. Мога с двете ръце според лично. Много е хубаво. Добре, сега пробвай това и после аз ще пробвам всичко. Да. Аз това си го знам, всеки път си го поръчам, много ми е вкусно. Не, това не ми харесва чак толкова. Обикновено. Вкусно е. Това е сурова рибата. Мерси. И печен за личица. Отдолу има гризка. Не знам. Добре, не избърга. Добре, аз ще го ям. И почваме се това, после това, после това. Не, с това, защото съм го ял.
Не може да го глътне. Това много ямо. За морско време вечеря. Това много ми харесва. Чисто. Сега да пробвам също. Всъщност е доста хубаво. Не очаквам, даже е много хубаво. Не, сега ще пробвам бургера. Доста хубаво. Както винаги, много хубаво. Всички вкусове се усещат. Не е толкова голям като другите пъти, т.е. колко е? 9,5. Тя не го чува. Това 4 на 10. Това е 1 на 10. А това е 10 на 10. 10, 20, 8, не знам. Сладките картофи са много хубави, малките рибки са много хубави, те са добро, пиенето е хубаво и това е, после ще пробваме и десерта. A few moments later. Аз си взех на торта Линд. Тя си взе някакъв крем брюле дубайски. Айде сега си купите. Точно на Линд не изпочва. 9. Вземи си от всичко. Много е хубаво. 8. Ми харесва това, че не е чак толкова сладко. Другите десерти са много по-сладки, това не е толкова сладко. Пробвай го. Много е хубаво. Кое е повече? Това е хубаво. Кое е повече? Не знам бе! Айде по половина от вече. Това е. Благодаря ти, братко, с нас и ще се видим в следващото видео. Чао!